На 12 януари гледате новините на канал 3. Аз съм Маника Димитрова. Обилни снеговалежи на много места в страната. Пътна полиция започна нова акция за спазване на правилата за движение заради лошото време. Каква е обстановката в страната? Има ли риск от поледици? Разказва Мария Чавдарова. Вчерашният студен вятър понижи температурите в цялата страна. Тази сутрин София се събуди с обилни снеговалежи. Над 110 снегорина са в готовност да тръгнат по столичните улици при нужда. Обработени са вече срещу зарядяване планинските райони Панчарево и Витоша, където има повече снеговалежи. Към момента в столицата градският транспорт се движи по обичайните си маршрути и по разписание. В страната пътната обстановка остава нормална. На места в по-високите части има рискове от заледявания. Проходите са отворени, а магистралите почистени. Заради лошото време от пътна полиция започнаха поредната акция за спазване на правилата за движение и ограниченията на скоростта. Допълнителни патрули са разположени не само по главните пътни артерии, но и в големите населени места. Следи се и за употребата на алкохол и наркотични вещества. Напомняме на шофьорите да шофират внимателно и предварително да проверят автомобилите си дали са готови за зимната обстановка. 18-годишен младеж от Галич се е признал за виновен във връзка с убийството, което потресе селото. Вчера сутринта 18-годишно момиче беше намерено мъртво в семейната къща. Задържани бяха двама души. Единият е признал за престъплението и дори е показал на разследващите къде е скрил ножица, с който е убил момичето. 18-годишната жертва е живеела сама. А все повече българи декларират доходите си от отдаване на жилище под наем. Данните на Националната агенция по приходите показват, че се увеличават събраните приходи от данък върху наемите. Колко от наемодателите са декларирали това перо от годишния бюджет, разказваме в репортажа. По-високия брой хазяи, които не крият доходите си от наем, от Националната агенция за приходите обясняват така. Трябва да се каже, че данъка върху доходите от наем на практика е 9%. От друга страна стоят потенциалните неудобства, заплахата някой да бъде санкциониран и репутационни рискове. Глоба от 500 лева и 10% лихва върху неплатения данък заплашват тези, които не декларират доходи от наем. Много често, когато се развалят наемните отношения, наемателите пускат по един сигнал в НАП. Преди години тези сигнали бяха много повече и много голям дял от тях бяха основателни. Людмила плаща всяка година данъци върху доходите си от наем за две жилища. 2020-та за нея започва с търсене на нови наематели, а в подбора си тя държи на няколко неща. Най-важното е хората, които ще дойдат да живеят в дома ми и да имат отношение и да го ползват като собствен дом. Отговорното поведение и от двете страни е важно. Днес тя отвори вратите си за Иван, който търси жилище за 4-членното си семейство. Най-важно са парите, комуникацията, градски транспорт, дали има и алтернативен начин. Не само да има един превоз. Аз съм бил и в евтини квартири, после излиза много по-скъпо. В търсенето на жилище с добра локация, транспортни връзки, големи търговски центрове, детски градини и училища, наймателите често се спират на южни или източни квартали на София. А през есента на 2019 година беше отчетен нов ръст при наймите на жилища, като на годишна база те са скочили с около 10%. За по-малко 200-250 евро като найем на месец не може да се намери жилище в София. Най-силният съвет, най-добрият е да внимават в онлайн пространство, тъй като има доста фалшиви оферти, на които снимките не са тези, които всъщност представлява самия имот. Обозримите срокове за намиране на имот под наем, отговарящ на нуждите на наемателя, е 2-3 седмици и то за кварталите, към които има най-засилен интерес. Младост, Изток, Лозенец, Иван Вазов, Диана Бат, Бъкстон и Драгалевци. Поглед и към темите от света. 10 жертви на лошото време в Съединените щати. В южните части премина торнадо, ураганни ветрове и проливни дъждове оставиха без ток хиляди. 1000 полета в районите на бурите бяха отменени. Очакванията са и за опасно понижение на температурите.
Три са жертвите на стихията, преминала през Луизиана. Ураганните ветрове изпочупиха прозорци и изкорениха дървета. Нанесени са щети по електропреносната мрежа. Хиляди домакинства са без ток. Сериозно е положението в щата Мисисипи. Хиляди останаха блокирани и на двете големи летища в Чикаго и Илинойс. Над 1000 полета са отменени. По пътя на стихията не е останало почти нещо. Други трима души загинаха в Алабама. Според властите и местните жители, бурята се разразила много бързо. Бурята беше силна. Имаше много силни ветрове, светкавици и проливен дъжд. Звукът беше като тътнеж. Властите призоваха хората да потърсят помощ и да се настанят в създадените кризисни центрове. Според Националната метеорологична служба, около 18 милиона души в щатите Луизиана, Тексас, Арканзас и Оклахома са изложени на риск заради продължаващото опасно време. Иран създаде специална работна група, която да подпомага решаването на въпроси, свързани с жертвите на самолетната катастрофа и техните роднини. Това съобщи официалният представител на Министерството на външните работи на републиката Абас Мусави. Сред основните проблеми, които ще са в юрисдикцията на новата комисия, е решаването на консулски въпроси, свързани с транспортирането на телата на жертвите до родината им. В групата ще работят членове на иракската дипломатическа служба. На 8 януари Боинг 737 с 176 пътници на борда беше свален от ракета няколко минути след излитането си от летището в Техеран. При инцидента, определен от властите като човешка грешка, загинаха всичките пътници и членове на екипажа. Отново у нас деца от Велико Търново редовно посещават реанимацията на местната болница заради мечтата си да станат лекари. Тримата ученици разказват, че нямат търпение да започнат да следват медицина и затова няколко пъти седмично посещават лечебното заведение, за да трупат опит и да наблюдават работата на лекарите. За Георги, Костадин и Нели не е мечта да бъдат лекари. И тримата са били доброволци в Младежки червен кръст и преди няколко месеца така попаднали в реанимацията на Великотърновската болница. Първата ми среща с тях беше по повод на националната кампания Да за живот. Те са от Младежкия БЧК, част от тях. И дойдоха, за да си говорим за донорството, защото щяха да раздават донорски карти. И след като приключихме разговора за донорството, част от тях изявиха желание да дойдат пак. Учениците започнали по няколко часа в седмицата да посещават отделението и да наблюдават работата на лекарите. Започваме с визитация на всеки един пациент, да го видим как е, дали се е подобрил, дали се е влошил в неговото състояние. И накрая идваме тук и обсъждаме решения, проблеми. Задачите, които ни поставят, са да наблюдаваме и да помним. Може на моменти да ни поприпитат малко как се случват нещата. И да. Ентусиазмът им изненадал дори самите лекари. Такива ентусиазирани бъдещи доктори, бъдещи анестезиолози, никога не е имало досега. Да бъдеш лекар е... призвание не е само една титла, която стои пред името ти. Тинейджерите са убедени в това, че искат да помагат и за това не искат да губят време, а от сега да трупат знания. Така се разделяме новините в развитие. Следете на сайта ни, канал 3.bg. Спокоен ден!